Здравейте на всички, аз съм Валю и искам да ви покажа фигурки. 3D фигурки на Майнкрафт. И за накрая имам изненада, ще ви науча как да летите. Летите с метал. Ето това е фигурка на Миньония. Да покажа моят нов скин. И така за сега. Този клип ще ви покажа фигурките и тези, които не могат да летят, да ги науча. Добре, така. Това е паяк от Майнкрафт, построен. Ето го. Лице. Някакво странно лице с папионка. Не знам какво е това. Ето това е тук. Ето седи. Б. Фигурка на Star Wars. Това е Пикачу, на него физик. Пикачу! Това е железният човек. Hello, it's me. Аз ги говоря спокойно. Аз говоря, да не се помислите, че те говорят. И без друго, само го пак може да го мисли. Някой дето се представя много неща, дето не са живи. Това е някаква... Не знам какво е точно, но ако знаете, напишете в коментарите, да аз да знам. Това е... Как се казва от тази игра? Не се спомням. Не се спомням играта. Но да покажа фигурката. Вижте. Това най-много ми харесва. Вижте, аз. Чакайте малко. Кирка, която иска да... Някой човек с кирка, който иска да... Малко диаманти. То всеки човек иска, който играе Майнкрафт, иска диаманти. Аз два ги намирам. Ако... Чакайте. Извинявайте, че ви бавя. Това ще бъде бърз клип. Тук нещо май се... Чакай да полетя малко. Къде бе? Нещо изчезна. Да, сигурно. Не знам, сигурно изчезна. То не може да изчезне, бе. Къде? Ето го. Добре, опа. Ето го скелета и вижте, може някой да напише в коментарите, ако виждате портал в средния скелет. Вано, що не влезе в портала? Аз ще вляза. Аз първоначално влязах и не ще вляза. Аз ще стеглях Майнкрафт, беше много апдейта, но той не е хубав. Така че ако сега нямате Майнкрафт, можете, ако искате да се изтеглете, няма да ви напътвам, защото ще бъде лошо на мен, защото този апдейт е много гаден. Вижте, като го натисна този бутон, вижте как излиза. И просто сега изненадата, която някои хора, които не могат да летят, очакват с нетърпение. Така ще го направим на Миньона или на... Чакай, тук ще го направим. Сега, урокът за летене е много прост и лесен, така се научите да летите. Вижте сега. Първо, го гледате само напред. Второ, разбира се, скачате и задържате бутона на скачането и вижте. Даже може да го пуснете и айде. Ето. Ето. Добре. Показах ви го това. Добре, приятели, за сега това ще бъде. Надявам се клипът да ви е харесал. И
Така. Чао!